Айде! Здравейте, колеги, село Бръшляница, Плевенско. Дата 21 март. Днес ще минем, ще подхраним пчелите с твърда храна. Едновременно с това ще дадем екстракта КАС-81 по 35 мл на кошер. И ще направим профилактика срещу нозематозата. Ето това е екстракта КАС-81. Даването не е много правилно. Трябва директно да се смесват питките. Но така ще го дадем. Така. Ръцете ми снима къде са. Ще дадем и един гел, който е нов на пазара с мравчина киселина. Е, тук снимай. Графово зърно на рамка с пчели. Така. Слагаме лимон. Така, на този кош ще направим същото. Айде! Снимай спринцовката. 35 мл от екстракта, така наречения КАС-81 на пчелно семейство. Така, дадохме гела. Затваряме. Другия кошер същата процедура. Ела по-насам, че не се чува. Ето пак 35 мл от екстракта върху твърдата храна. И сега даваме гела с мравчината киселина против нозематозата, против вароатозата. За този гел специално с мравчината киселина е важно да се използва при температура между 14 и 25 градуса. А в храната, която даваме, сме сложили изголена форма в твърдата храна. Това е един от най-богатите плодове на витамини от групата на витамин В. Това е, колеги, благодаря ви, успех. Натискай червено.